Българската атлетика може да се похвали с много талантливи състезатели не само на пистата и в секторите за скокове, но извън спортната арена. Именно заради многобройните интересни занимания на родните състезатели, SportalBG реши да направи поредицата извън пистата с автор Рая Иванова. В тази поредица ще ви представим някои от най-талантливите ни атлети в различна светлина от тази, в която сте свикнали да ги виждате. И като най-бързи ще заложим първо на част от българските спринтьорки. Стартът на извън пистата ще даде варненката Иорданка Иванова. Иорданка Иванова е гласът на атлетиката всъщност. Дани, да ни разкажеш малко за така твоя глас, музиката, от родителите ти ли идва този талант? В семейството ми няма някой, който се занимава с професионално с музика. Може би бабите ми са имали заложби. Професионално не съм се занимавала с музика. Основно започнах, понеже играх народни танци преди години и оттам ансамбълът постоянно ме караха, хайде, изпей нещо и така постепенно придобих една увереност, която доведе до участието ми в музикален формат преди няколко години. Но на този етап музиката в живота ми е по-назаден план. Основно за удоволствие си пея, по този начин се разтоварвам вкъщи, ходя на караокета и заедно с сестра, която също има такива музикални заложби. Общо взето в атлетиката, за който следи нещата, знае, че твоето участие беше в гласът на България. Всъщност и тогава беше елиминирана в един много сериозен дуел с Невена Цонева. Самото ти стигане до този етап от формата показва, че наистина си имаш заложбите. Благодаря. Ами, значи беше много интересно изживяване самия формат, понеже беше различно предизвикателство. Отново имаш този адреналин, различен от този на пистата, със сигурност. Сестра ти също има сериозни певчески възможности. Обмисляте ли двете заедно някакво по-сериозно участие? От няколко години се опитвам да я убедя да участваме на X-Factor. Надявам се, като чуе това публично, че съм го обявила, да вземе нещата по-сериозно. Тя ходи на уроци, следователно се надявам до година вече да сме готови да участваме и да се пробваме в този формат като дует. Самата ти си казвала, че по време на лагери си като радио, успяваш ли да забавляваш хората с гласа си по време на тежките тренировки? Значи обикновено по време на тежките тренировки аз съм на земята, не мога да дишам, тогава не пея. Обаче много често, когато излизаме, например, в събота вечер да поотпуснем малко от тренировките, кажат ми пея и аз наистина съм буквално като радио. Трудно отказвам, нали, обичам да пея, притеснявам се със сигурност, но веднъж започнали, не може да ме спрете общо заето. Доколкото знам, пеенето не е единственото ти хоби и не е единственият талант извън спринта, разбира се. А също така и рисуваш много добре. Ами рисувам пак по същия начин, както с пеенето непрофесионално. Не съм се сходила на уроци, не съм се занимавала по-сериозно и ползвам рисуването до така степен, която да ми помага за самото ми образование и доста полза имам от него. А мислиш ли тази твоя специалност в момента по-нататък да я превърнеш в своя професия? Да, доста ми харесва, понеже мога да изразя себе си, имам свобода, за разлика от предишната специалност, която учих в Софийския университет, бях 2 години в биотехнологии и беше ад като цяло и реших, нали, да прекъсна и да се насоча към по-арт специалност и съм изключително доволна, харесвам и се надявам да се занимавам с това последствие, след като приключа със спорта и така. Как обичаш да се настроиваш преди състезание? Пееш ли си преди състезание да се успокоиш? Интерес на истината, основно слушам музика, но вече като ни изкарат на самата писта, когато ставя слушалките, обикновено се наникам. И най-интересното за всички мои съотборници е как аз преди старт се мотивирам с тъжни песни, тъжна музика, но някакси това ме помага да се успокоя над напрежението и най-добре се чувствам по този начин. Тъжните песни. Я
Музика, рисуване, графичен дизайн и атлетика. Кое ще надделее в крайна сметка от тук нататък? Ами, времето ще покаже. На този етап искам да развия максимално възможностите си в леката атлетика. Паралелно с това да завърша, както ти казах, съм последна година графичен дизайн на български. Музиката по-скоро мисля, че ще се остане като хоби. Нямам някакси планове да се развивам професионално там, но за удоволствие ще си продължа да си пея, както и с рисуването по същия начин. Значи може да се каже, че горе-долу ще се ориентираш между графичния дизайн и атлетиката. Да, такива са плановете. Надявам се професионално да се занимавам с графичен дизайн. След време вече като завърши, като придобия необходимия опит. А съвсем скоро водиш и тренировки, такива кондиционни тренировки. Смяташ ли да бъде основна част или поне някаква част от твоите занимания за напред? Ами, отскоро сме в тази уникална порода си зала, която сме в момента и тепърва смятам, че ще се развие доста добре и с удоволствие бих се занимавала и с това. Също ми харесва да предам опита, който съм натрупала през годините и да помогна на хората да влязат във форма или да развият дадени качества чрез нещата, които съм пробвала върху себе си. Интересно ли ти е, когато водиш тези тренировки, защото предполагам, че идват и хора, които не са се занимавали със спорт преди това и ти тепърва трябва да ги вкараш във форма? Да, доста интересно. От началото бях доста притеснена, понеже аз съм свикнала да съм от другата страна и аз да получавам наставления, а сега аз съм човека, който ги насочва и дава им съвети. Някакъв вид ново предизвикателство и доста наистина ми харесва. Сподели, че по принцип се притесняваш, когато излезеш пред много хора, по-лесно ли ти е, когато им показваш нещо, което реално ти умееш много добре и ти е близко до сърцето? Ами, притеснението е, може би, идва от това, че е нещо ново. Иначе мога да кажа, че вече горе-долу се поучупвам и това притеснение ме е напуснало. И така. В атлетиката къде виждаш реално мястото си? Смяташ ли, че ще имаш възможност да гониш участие на големи първенства? Тъй като за България си на едно много добро ниво, винаги влизаш в финалите сред медалистите, но генерално резултатите не са толкова близо до най-добрите, да речем, на европейско ниво. Абсолютно, да. Както всеки спортист, аз също съм си поставила високи цели, нали, колко са реалистични, времето ще покаже, но давам всичко от себе си и не се обременявам с определени резултати, просто искам да постигна максималното, на което съм способна. Сега, примерно, ти казвам да си представиш какви са най-желаните от теб резултати, да кажеш един резултат на 60, един на 100, един на 200, каквито би искала някой ден да постигнеш. Ами, много бих се радвала да бягам на 100 метра, границата около 11.40-50, на 60, например, около 7.40-30, евентуално. Нали, това са си просто мои си мечти. Надявам се да ги постигна. За 200, там не съм се насочвала толкова основно, по-скоро по-късия спринт ме влече повече. Ако наистина някой ден стигнеш до тези резултати, това почти сигурно би ти гарантирало участие, може би на европейско ниво, на европейско първенство. Наистина, имаш ли амбициите да те видим след време на такъв форум? Мисля, че всеки, който се занимава усилено с даден спорт, си ги има тези амбиции. Сега, наистина, това е въпрос на шанс, късмет. И аз не знам, ще направя всичко възможно, ако стане, стане, ако не. Смяташ ли, че наобщо взето ти от доста години вече се състезаваш при жените, прехода от силна при девойките, така златна медалистка, прехода към жените ти е бил по-труден и вече по-трудно се стига до златните медали и до отличията като? Ами, единствената причина, според мен, която ме е спирала, е многото травми, които имах през годините, както и напоследък в същия начин нелепи контузии, изкълчване на крак и съм забавила доста подготовката си, но
винаги може да се навакса всичко според мен, не знам. Сега скоро предстоят всъщност и състезанията за 2019 година. Знам, че не си в най-оптималната си форма, но все пак ако участваш, какви са целите, които си поставяш на републиканското, евентуално ако участваш на турнир Академик? Ами вярвам, че има достатъчно време да се подготвя и целите ми, както на всяко едно състезание, са лични резултати и нищо друго. Стремя се да подобрявам себе си всеки път. И така, не гледам някое класиране или нещо такова, не. Благодаря ти много, пожелавам ти като най-вече да си здрава и оттам нататък вече всичко, което искаш да ти се случи. Аз много благодаря.